Как да привлечеш мъжете, как да бъдеш магнит за мъжкото око, как да го накараш да се влюби в тебе. Няма лошо хората да те харесват, абсолютно. И аз се радвам, когато някой ме харесва. Но ако ти вътре в себе си не се харесваш, не се приемаш, не се обичаш, не се грижиш за себе си, кой каквото ще да ти казва, ти няма да си повярваш. Здравейте, хора и добре дошли обратно в този канал. Ако сте гледали вече мой видеа, ако попадате за първи път на мой видеа, добре дошли, преминавам през някакъв такъв транзиционен период. Транзиционен, не знам дали съществува така дума. Така както моите интереси се променят, така. Това съответно рефлектира и върху видеята, които споделям, и темите, които засягам в моите видеа. Та, може би ако ме следвате от известно време, сте забелязали, че фокусът малко се измества от чисто фитнес и тренировки и преминаваме към по-дълбоки теми, които са пак са свързани с това да изглеждаш и да се чувстваш добре, да се храниш добре и да се грижиш за себе си, но се опитвам да засягам и теми, които са свързани с ето, примерно днес ще си говорим за самочувствие, за нашето самочувствие, за нашата самоувереност, за това да повярваш в себе си и да намериш себе си. Защото вярвам, че смисълът на живота е там и всеки един от нас трябва да го открие. Все повече и повече се интересувам от теми, свързани с човешкото поведение, с начина ни на мислене, с нагласата на ума, с това как работи ума. Така че в този канал ще а, има и такива видеа. Днес ще си говорим, както казах, за самочувствието. Аз на първ поглед съм човек, който има самочувствие, който знае какво иска и какво прави. Обаче не винаги съм била така и даже ха, мога да кажа, че съм имала етап от живота, в който по-скоро съм го фейквала, както се казва. Показвала съм самочувствие, без всъщност аз вътрешно да имам самочувствие да имам увереност в себе си и през последните няколко години работя на това да наистина да вярвам в себе си, да изградя едно истинско самочувствие, защото съм се нагледала на много неща, много такива програми 5-дневни, 7-дневни, 20-дневни за изграждане на самочувствие и увереност, най-вече таргетиращи жените и се обещават неща като а, как да привлечеш мъжете, как да бъдеш магнит за мъжкото око, как да го накараш да се влюби в тебе и разни такива неща? <laughs> Нямам нищо против такива програми, курсове, обучения, всеки може да предлага каквото си иска. Но аз вярвам, че истинското самочувствие се изгражда вътре. А някой може да ти каже трикчета и тайни, с които а, ти да впечатлиш някого. Обаче, идеята на това да имаш увереност в себе си не е да впечатлиш някого а да живееш по-добре и да гониш целите си, да постигаш повече, да си по-добрата версия на себе си. И смятам, че подобни програми дават едно повърхностно самочувствие, което при най-малката трудност започва да се руши. И когато нещо се изгражда набързо и отгоре отгоре, естествено, че ще се разруши, когато духне вятъра. Идеята е как да построиш нещо, което да не падне, когато духне вятъра. т.е. когато дойде трудност. В днешното видео ще си поговорим точно за това, как да изградим това, истинското самочувствие. Какво ми помага на мен в изграждането на самочувствие и увереност, в личния ми живот, в залата, чисто професионално, ще споделя с вас 5 семпли неща, които да ти помогнат да увеличиш самочувствието си. Разбира се, нещата, които ще споделя, идват от мен, от молитвата. Чен опит и са мои възгледи. Не е задължително всеки да се съгласи с това, което ще кажа. И даже ако не сте съгласни, коментирайте, оставете един коментар под това видео. Разрових се в интернет. Аз обичам да чета теории, така, обяснения за нещата, чисто теоретична гледна точка. И тук пред мен е, лаптоп е надолу, затова гледам надолу. Попаднах на един сайт The Therapy или нещо такова, The Therapy BG. Как и е. И ето какво е определението за ниска себеоценка и самочувствие. Ниската самооценка се, хар се характеризира с липса на увереност в собствената стойност, а дълбоко вкоренено убеждение за дефективност и непълноценност. Хората с ниска самооценка са убедени, че не заслужават вниманието и любовта на другите, а че техните нужди и чувства не са важни. И въпреки своите постижения, от тях стои едно дълбоко усещане за непълноценност. Тук също пише, че хората, които имат ниска себеоценка, са болезнено зависими от мнението на другите. Аз познавам такива хора и е ужасно наистина твоето ежедневие да се върти около това и, и твоите, как да кажа, твоята същност да се върти около това кой какво мисли за тебе. И сега знам, че в нали, ерата на социалните мрежи е много важно кой е какво мисли за нас, дали ни харесва, дали, дали ни лайква а, снимките, дали ни а, гледа сторитата в инстаграм и така нататък, обаче оставиш ли се да зависиш от мнението на останалите, ти освен ниска себеоценка ще имаш и ниско качество на живота, което не е целта. Целта ни е да живеем един пълноценен живот, щастлив живот, живот в който ние да развием пълния си потенциал. Но разчитайки на останалите, се получава точно обратно. Няма лошо хората да те харесват, абсолютно. И аз се радвам, когато някой ме харесва, когато някой ми казва браво. Но ако ти вътре в себе си не се харесваш, не се приемаш, не се обичаш, не се грижиш за себе си, кой каквото ще да ти казва, ти няма да си повярваш. И затова смятам, че нещата трябва да се случват отвътре навън. Това, което ми направи впечатлението, от всички тези теоретични обяснения за ниската самооценка и самоувереност, е следното пише, че ниската самооценка се формира в детството, в резултат на неудовлетворени детски потребности от безусловна любов утвърждаване и поощряване. Ако родителите са били твърде строги, не са ни давали любовта, грижата и вниманието, от, което, от които сме имали нужда, или пък са ни задушавали, били са свръхпротективни, е много възможно като възрастни ние да имаме ниска а, себеоценка и ниско самочувствие и да не сме уверени в себе си. Мисля малко по малко да започна да се открехвам на тази тема, но аз съм имала трудно детство. Израснах без родители. А, общо следто, без любов, без подкрепа, без унази Хубава, розова капсула, в която повечето деца израстват. В моя случай, родителите ми починаха, когато бях дете и а, съм прекарала по-голяма част от живота си в сиропиталище. Та а, смятам, че ниската само себеоценка при мен, идва точно от това, от тази огромна липса на, на любов. Но с годините се научих да работя на това нещо, така че да не ми пречи, а по-скоро да го използвам като сила в това да да бъда по-добра, да помагам на другите и да постигам целите си. Но, както казах в началото, имаше период, в който си мисли, че аз имам самочувствие, показва, че а, така съм уверена в себе си, но всъщност ми липсваше. И това, което ми липсваше, беше истинската вяра в себе си. Усетих, че съм работила на повърхността. Че само съм забила градит и само, съ, само съм се опитвала да демонстрирам, че аз имам самочувствие. Това не е самочувствие. Това не е истинска увереност. Това не е истинска себеоценка. висока себеоценка, ако се опитваш да демонстрираш на останалите. И затова лека по лека започна да работя стъпка по стъпка върху това да изградя вяра в себе си чрез различни, различни дейности в ежедневието. Едно едно от нещата, които мога да кажа, че страшно много ми помогна в това да да имам повече вяра в себе си. А, бяха тренировките и те до ден днешен са инструмент, който аз използвам, да се чувствам по-добре чисто физически, но и да се чувствам ментално и емоционално по-добре със себе си. Но си поговорим за тренировките така по-към края на това видео, защото ще им отделим специално внимание. Но да, идеята е, че това, което сме преживяли в детството, а, начина по който сме отгледани, взаимоотношенията ни с нашите родители, нашите роднини, но най-вече с нашите родители, спомага за това ние да изградим самочувствие или обратното може да ни направи неуверени в себе си. Но лично аз смятам, че не трябва да бъде използвано като извинение. Да, то винаги ще играе важна роля в това, кои сме ние. Няма как. Тоест, човек винаги може да преработи собствената си нагласа за това, кой е, какво иска от живота. Един от основните проблеми, според мен, а, при липсата на самочувствие от много хора е това, че смятаме, че човек може да си позволи да има самочувствие, само ако е успял. Успехът е нещо, което всеки един от нас определя. Това, което за мен означава успех, за теб може изобщо да не значи успех. И обратното, това, което за теб значи човек да бъде успешен, за мен може да не значи нищо. Така че трябва ето отново да се обърнеш към себе си, да се поразровиш и да разбереш за теб самия какво значи успех. Примерно, успех значи да, изкарваш, да изкарваш еди колко си пари всеки месец, успех значи да имаш собствено жилище, успех значи да имаш здрава връзка, успех значи да имаш а, добри приятели, успех значи да си популярен, успех значи да имаш 100 000 фолклора в Инстаграм. Какво за тебе значи успех? И тогава вече ще можеш да градиш самочувствие. И когато определим какво е успех, ние ще можем вече да започнем да изграждаме истинско самочувствие. Защото не и други успех нас няма да ни притеснява. Сравнявайки се с другите ние няма да виждаме неговия успех като пречка за нашия успех, защото нашия успех е тотално различен. Наши успех си е наш успех. Лично за мене успех е на първо място. Успехът го свързвам с свободата. Това да наистина да се чувствам свободна, да мога да правя избори сама за себе си. Не някой да ми казва какво да правя. Аз искам да бъда свободна и за мен успехът е равен на свобода. За някой може да не е така. Да преминем към петте техники, за които споменах в началото, които смятам, че могат да ви бъдат полезни в това да изградите повече самочувствие и самоувереност. Практикувам всяка една от тези техники. Някой, в някои съм по-добра, в други не чак толкова, но лично на мен ми помагат и смятам, че могат да бъдат полезни и за вас. Някои от тях наистина са супер елементарни. Започваме с номер едно. Благодарете на себе си за това, което сте, без значение вашите успехи и постижения за това, което можете и знаете и за това, което сте постигнали. Трябва да бъдем благодарни на себе си, защото тази благодарност ни помага да повярваме в себе си. И не само така не чакаме останалите да бъдат благодарни за това, което ние сме свършили. Хората се променят, хората променят мнението си, хората променят вижданията си. Трябва ти на първо място да благодариш на себе си и да го правиш редовно. Не само за големите успехи. Опа, а, завърших, завърших више, завърших средно. Супер благодарен съм. Много хора се дали и, и, се изпълват с благодарност точно в такива грандиозни моменти, когато са направили нещо грандиозно. Ами малките неща от ежедневието, ами това, че си казал, че ще отидеш на тренировка и си го направил, и си отишъл и си тренирал, това заслужава благодарност, защото си направил нещо, което е изкарало извън твоята зона на комфорт. Трябва да си благодарим дори за малките неща. И това ще ни помогне да градим една вяра в себе си, която ще доведе до повече самочувствие. Номер две. И това вече го споменахме на няколко пъти, но за да не го забравите, спрете да се сравнявате с останалите. Сравнявайки се с останалите, вие измервате вашия успех на базата на техния. И ако техния превиши вашия успех, вашето самочувствие слиза надолу. И обратното, ако техния успех намалее, вашето самочувствие се качва нагоре. Но в каквато и посока да се движи самочувствието ви, то ще зависи. От успеха на останалите, което не е добра идея. Разчитате на външни фактори да определят това, вие как ще се чувствате. Трябва да се сравняваме с себе си, с това, което сме били миналия месец, миналата година, преди 5 години, преди 10 години. Така не само проследяваме прогреса си, но и повдигаме увереността в себе си, защото видиш ли, постигнали сме повече по-добрата версия на себе, на себе си сме и от тук нататъка само нагоре и нагоре. Номер 3 може би най-простата и елементарна техника за изграждане на самочувствие. Това е техника, която аз вече. Практикувам от, може би, година и половина. А именно, да правите и да приемате комплименти. Да, ще го повторя, правилно сте ме разбирали. Да правите и да приемате комплименти. Защо започвам с това да правите комплименти? Хубаво е, когато ни правят на нас комплименти, нали? Чувстваме се по-добре, самочувствието ни се вдига. Но всъщност, когато ние правим комплименти на останалите, това ни носи много повече плюсове. Защо? На първо място, мозъкът ни не може да разграничи между това дали комплиментът идва отвън към нас или излиза отвътре, навън, т.е. от нас към някой друг. И когато направите комплимент на някого, мозъкът ви веднага регистрира, положителни емоции и съответно вие се чувствате по-добре. Правейки комплимент на някой друг, вие ще се почувствате по-добре. Но не само това. Когато правите комплимент на някого, вие показвате, че имате самочувствие. Защото за да, за да направиш комплимент примерно на една жена в фитнеса, че има на страхотни крака или че изглежда невероятно, означава, че вие се чувствате добре. Достатъчно добре, така че да припознаете нейната красота и нейните позитиви. Така че трябва да правим и да приемаме комплименти. И така, практикувайки тази Техника ежедневно, ние малко по малко изграждаме нашето собствено самочувствие. Номер 4 изпълнявайте обещанията към себе си. Това да си обещаеш нещо, примерно, че ще тренираш, че следващата седмица ще направиш еди какво си. Дори някакви супер древни конкретни неща, когато обещаеш на себе си, мозъкът регистрира това нещо като намерение. И когато не изпълниш това обещание към себе си, естествено започваш да се чувстваш недостатъчен. Започваш да мислиш за себе си, че не можеш достатъчно. И още взето започват да проникват само негативни мисли. Много често изпълнявам на обещанията към останалите, защото нали, все пак си обещавам някой друг. То ще е срамно, ако не го свършиш. То човек ще остане разочарован. Добре, ами нашето собствено разочарование към самите нас не е ли по-важно да изпълниш това, което си обещал на себе си? Аз самата имам много голям проблем с това нещо признавам си, обещавам си някакви неща и не ги изпълнявам. И мога да ги влача със седмици, месеци, дори и години. И нещо, с което се боря и честно казано, може би от всички тези пет техники, които прилагам, тази техника най-много ми куца. Това с обещанията звучи по-лесно, отколкото всъщност е и смятам, че може да го, така, да, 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 помогнете на себе си, като планирате. Записвате си кога ще направите дадено нещо, в колко часа, ако това е възможно, за да може когато дойде момента, вие да не се откажете лесно но е важно да изпълняваме обещанията към себе си, защото това ни помага да си повярваме повече и да съответно да изградим повече самочувствие. И последно, но не на последно място, любимите ми тренировки. Хора, тренировките, освен, че могат да ви помогнат да изглеждате по-добре, да оформите тялото си, да стопите мъзнините, всички тези, тези хубавини, за които сте чували и към които много хора се стремят. Освен това, тренировките могат да ви увеличат самочувствието както нищо друго. Защото в залата вие нон-стоп тренирате и вашата психика. Вие излизате от зоната си на комфорт при всяка една тренировка. Вие се предизвиквате. Вие превъзмогвате себе си и трудностите. Е това, ако не гради самочувствие, какво друго? Аз даже бих могла да кажа, че моето самочувствие започна да расте от момента, в който аз стъпих в залата. Добре де, като преминем там през първите 2-3 месеца, в които ме беше срам и не знаех какво правя, от там нататък самочувствието ми започна да расте и да расте. Именно заради тренировките. Основното е, че ти чисто психически тренираш себе си. И ако ти можеш да се справиш с трудностите в залата, ти можеш да се справиш и с трудностите в живота. Това е же седмична практика. И ако вие не тренирате, не ви харесва просто да бъдете физически активни, нека това е една причина да ви накара да започнете да го правите. Тренировките определено са буст за вашето самочувствие и ако не тренирате, изпускате голяма златна мина, от която може да черпите повече самочувствие. Ами това беше от мен, хора. Надявам се видеото да ви е било полезно, да ви е повдигнало самочувствието. Ако това е така, харесайте видеото и оставете в коментар две сърчица, ако сте го изгледали до края, така ще мога да видя колко хора са отделили 20 на минути от живота си, за да слушат моите а, мисли и разсъждения. Някои съществени, други не толкова относно самочувствието. С вас ще се видим в следващото видео. Чао от мен!